شيء أحسن من السن. يجنس شسيمم درافت إبيزود بيتي لشيستي إزليزنا нова версия на Draft 1.05. Сега ще играем в нея и вижте, че не ми лагва и графите са по-добри. Вижте. Сега не ми лагва, не знам. Вижте. Бъгнато пишем, че имам 2 FPS-а. 40 FPS имам. Сам граф има много нови неща. Вижте. Данеси хора, има много нови неща. И не знам, графите са много по-добри. Вижте, се стъмнява и... Не, бе! С 4 удара такова. Сестри. Така. Сега почва. Когато не снимах, лагваше по-малко. Ама нищо. Не... Сега. Мисля тук да го направя. Какво? Нямам дърво. Замахна. Нали не може да взема тези дървета. Гличваха се. И вижте листата какво са хубави. Сега пак няма да взема. Не вижте как са тигли. Отидете в оно видео, нали там. Как се тигли драфт, отидете на пълния сайт от моя линк. Там ще даде за 1.05. Сега. Дали. Искам такова. Видите защо го слагам така? Тук обсерта ще слагам с позорците и такова. Так съм сила. Сега малко съм се повършила, не знам защо. Вижте стълница. И може да спрем стови и там масички. Ба се глупото, защо не трябва така неща да скрапна от това нещо. Не, пак дървета ми трябва. Но са стъмни, нищо не виждам. Трябва ми да... Няма ли дърво, бе? А, чакайте. Сега нещо май са бъгва. Аре, бе. Тук ще сложа едно. Още къде е... Къде съм? Тук е по-добре.
Ele um pouco bem sabido que eu fizer e já mal que dá uma bit da sua cor. Deixa eu ver. Ah, tu vês tanto a tua me vira nada bem no outro. Как все кругом. Иди за что твой ами здесь за горе постоянно? А моя за что нас там? Как мне что? Эй, засечку не тебя дорву. Пока сняну. И только внизу уж ничего не вижу. Вот. Это за кого? Басы. Убеждён. Вечен два сама четыре месо. Один даш пыч. Ну, пыч. Общем, если например, сянка-то на человека. А сейчас как дома, например. О, у вас он жаден. Pode só começar a gente com o goleiro. И комменты станут в джойле. Двое хора бьют, я снял 8 минут. Еще я. О, такая. Долго, да. Я снял 8 минут, как же каждый дня я снял долго, чтобы не сопротивляться, что мало все. И с вами Занес, Альбек, если не хотите, то будете. И чао.